Нашето еднодневно приключение започва от нашата столица, град София. Минаваме през Перник, след това минаваме през Брезник и нашата финална дестинация село Трън и, разбира се, ждрелото на река Ерм. По време на пътя ни очакват доста завои, както и неравни участъци. Легендата разказва за двама млади влюбени. Момичето се казва Ерма, а пък момчето Трън. Обаче тяхните родители били против тяхната връзка и момичето се качило, може би, на една красива скала, която се вижда там, и решило да прекрати своя живот. И заради това реката се казва в момента Ерма, а пък градчето, което се намира до ждрелото, Трън. Реката е символ на течащата и продължаващата любов, а пък скалата е символ на твърдостта и болката, която е останала в сърцето на момъка. Ждрелото на река Ерма не е само природна красота. То носи една стара легенда. Легенда за двама влюбени, чието чувства били толкова силни, че природата сякаш и днес пази техния спомен. Казват, че тук, край тези скали, реката е станала свидетел на любов и трагедия. Една любов, която не можела да съществува в реалността, но е станала безсмъртна в шепота на Ерма. Казват, че в тъмните нощи тук се чуват писъци, които реката носи между скалите. Писъци на момичето, което паднало в бездната и никога не било видяно отново. Не оставаме да нощуваме тук, но решихме да тръгнем по пътеката. Да се спуснем в ждрелото и сами да видим какво се крие там. Вече сме се натоварили, аз съм се натоварил с техниката и вървиме към самото ждрело. Сега ще ви покажа какво е пред мен. Каква гледка се отваря. Тук има много места за барбекюта. Тук пътя със сигурност много по-нецивилизован, има си доста камъчета. Даже видяхме табелката, която пише, че има падащи камъни. Точно долу е реката. Точно долу. Не знам колко се вижда, но прекрасни гледки се откриват пред мен. Искам още в този момент да вметна, че пътеката изобщо не е обезопасена. Не се препоръчва, или поне аз не препоръчвам, повече от двама човека да се разминават в нея, защото е много тясно, хлъзгаво, както и самия мост, който предстои да се мине през ждрелото, е много паянтов и е много опасно. Не се знае коя дъска кога ще подаде. Така че ние само в началото на самия мост застанахме, доколкото да можем да направим някоя снимка с фотоапарата за личния архив. Пак вмятам, че не можех да държа фотоапарата през това време, по което слизах по самите стълби, защото трябва да използвам двете си ръце, за да мога себе си да се държа. Така че наистина съжалявам за малко по-шаващите кадри, но ви ги оставям такива каквито са, защото искам да покажа
мястото такова каквото е. Ами хора, това е. Не знам колко сте видяли, но това е положението нагоре. Много е стръмно и на всичкото отгоре е супер необезопасено. Оттам нататък решихме да направим няколко стъпки напред и да направим няколко снимки. Сега ще ви ги покажа. Продължаваме нататък. Още малко. Насладихме се на прекрасните гледки и решихме да се върнем обратно към колата. И по път видяхме тези пейки с навес отгоре, решихме да седнем и да отпочинем малко. И така хора, натоварихме се на колата и нашето приключение тук, на река Ерма и ждрелото, приключва. Надявам се клипчето да ви е харесало, ако е така, харесайте го и се абонирайте за канал. Ние бяхме Велико. Чао! И до нови срещи!